градски забивки продължават, а ние продължаваме да се намираме все така в вагона на Цар Борис, който е от 1938 година, ако сте забравили. А сега е време да разберем в днешно време в тези вагони организират ли се някакви тържества, сватби, балове, други рождени дни, да кажем? Организират се сватби, тържества, всичко, което желаят клиентите. Освен това е интересно да добавим, че се снимат много филми. От почти всички филми, в които има сцени с влак, тук са снимали Жан-Клод Ван Дам, Долф Лундгрен, Морган Фриман и кой или още не. Всички големи артисти, които идват като гости на New Image и други големи филмови компании, които снимат у нас. Последните 15 години са снимали и тук. И двете композиции са произведени в Германия. Новата композиция в източна Германия. Град Гьорлиц и град Балцен. Старата композиция е в град Десау, който сега в момента е в Полша. След войната града остава в полска територия. Питахте за поддържането. Поддържат се по специално разработена технология, която ежеседмично ни задължава да проверим всички възли и агрегати, дали работят. Те работят определено време, за да се поддържа. Значи няма значение дали са наети и са използвани или не. Вие си ги... Да не се използват в момента. Всеки ден вагоните се проверяват. Всеки възел работи определено време, защото, както знаете, една техника, ако не работи дълго време, тя блокира, разваля се и така нататък. Тук имаме много сложни помпи, които дават налягане на топла студена вода за баните във вагоните. Имаме газови инсталации за кухните. Имаме ред други такива технически съоръжения, които трябва да работят определен брой часове, за да бъдат в изправност. И всичко това се поддържа по специално разработена технология за тези два влака, за да могат всеки един момент вагоните да излезнат и да тръгнат на път. Според вас лично, кое е най-ценното в двете композиции? Много ценни неща има. Всичко е ценно, защото това е нашата история. Реално новата ни история от 20 век е тук. Събрана е в тези две композиции. Всички тези модули едва ли може да ни кажеш колко струват, но горе-долу може ли да се направи някаква оценка, чисто финансово? Значи един приятел казваше така, за да наречеш дадено занимание хоби, трябва да си изхарчил минимум 5000 евро, нали, за да го наречеш хоби. Нека да не говорим за цени. Както казва друг пък приятел, също има чудесна мисъл, кеф цена няма, нали? Кефът като цяло цена няма. Който иска да развива ефтино хоби, да събира салфетки. Но и това не е ефтино хоби. Ако погледнем нещата реално. Струва много. Сега в интерес на истината струва много. Но и удоволствието е голямо. Да създадеш нещо, да направиш, да асамблираш фигури, да създадеш някаква сцена, да вложиш смисъл, да вложиш сценарий. Това всичкото има цена и тя не винаги е материална. Моделизма не е ли все пак хоби за хора, които нямат възможност да си купат истински влаки, да колекционират вагони и локомотиви? Значи зависи от гледната точка. В такъв случай БДЖ е най-големият колекционер, нали? Абсолютно съм съгласен с теб. Ако ти имаш възможност, ще събираш ли истински влакове? Не бих казал. Значи това е... Сигурен съм, че тръпката от това да притежаваш Порше в 1:1 е една, но тръпката да притежаваш 18 модела Поршета мащаб 1:43, примерно, също е друга, нали, тръпката. Така че нещата не са еднозначни. Първо се започва точно с това. Имаме един съндък, дървен, конструктивно, пригоден за целите, които искаме. Тук в случая това е един завой.
и върху него започваш да го надграждаш с трева, с дървета, с структури. Развихваш въображението си. Тотално. И, например, най-хубавото нещо, когато почнеш да мацаш. Тази трева. Къде виждате тази трева? Да. Какво за нея? Изглежда доста истинска. Доста истинска. Но тя първоначално е била като онова руло там, зелена. Точно такава е била. Здравейте, вие гледате Градски забивки. Ние сме Фул Клип, това е Лара. И това е Тумба ла ла лумба. Познат мотив от нещо много слушано. Позната миризма в тази стая ма е пушено. На тая мисъл и влезе под кожата. Не помня седма заповед Божията. Най-сложното в снимането на видеото, че има сюжет. Тоест не са заснети няколко табана пред колата, в студиото, на сцената и после да са наредени. Нали? Има сюжет. което беше най-трудно за заснемане и за изиграване и въобще за осъществяване на проекта. Смятате, че има един такъв своеобразен бум, особено последната една година на хип-хоп изпълнители и въобще сцената в България се раздвижва? Наистина бум на продукцията и то най-вече на видеопродукцията. Но сцена няма. Сцена има, когато наистина има концерти, с посещаемост, всичко е организирано и в смисъл движи се една машина. Сцена няма. Не и за хип-хоп музика. При тази точно ще играе кешовица. Не съм бил, а тия фолкто балки. Майма или ръцете ми са малки. Вие откъде намерихте пари за вашето? Защото има ли хора, които влагат средства в тези неща или по-скоро изпълнителите като вас влагат собствени средства? Истината е, че повечето изпълнители от нашия бранш, да го наречем, сами се спонсорират. Но определено има случаи, в които хора, които просто оценяват тази музика, влагат. И то хора, не които се занимават. Просто добра воля. В нашия случай има спонсор, да. В нашия случай има спонсор, да. Искам да благодаря специално, тук е момента, на фирмата, в която аз работя. И ние искаме да фирмата помогна с част от средствата за клипа. Останалата част си я дадохме ние. Хип-хоп е стила, който най-много неща казва. Най-бързо и най-много текст се влиза. Вие за какво пеете? За много неща пеем. Значи, опитваме се да бягаме от стандартно, от шаблона в хип-хопа. Парижани коли, разбери и така нататък. Доста сарказъм е в нашите текстове. Наблягаме на острумните текстове. Иронизираме наложените така наречени звезди в медийното пространство. Фолк-певици, футболисти, хора, които диктуват много неща в менталитета в нашето общество. Корона Експрес. Чувствате ли се като крале? Цялата атмосфера е много аристократична, обаче Рали някъде изчезна. Явно се крие, мен не ми е до игри, защото времето напредва. Това са градски забивки, ние сме на работа, затова смятам да издира по домофона. Има сигнал. Верно ли? 4, 5, стая 13. Ало, Ники! Ало, Рали? Аз съм затворена в стая 13. Ела! Чакай малко, нищо не ти разбирам. Ела да ме пуснеш на свобода. Как е за пеко? Не можеш да излезеш от стаята ли? Не знам как да изляза от този вагон. Коя стая? 13-та, нали? Защото аз звънах на 13-та. Да, стая 13. Чакам те и две. Добре, сега ще пробваме да те извадим. Чакай. Нищо не разбирам. Сега ще дойдем, айде. Положението е напечено, отиваме да спасяваме Рали, защото се е заключила в стая 13. Къде е стая 13? Не знам, обаче ние сме във влака на Борис. Цар Борис.
Тук е много интересно и нямам търпение да разберем кое какво е, защото има скрити тайници. Вижте тук. Пълно е с екстри. Опа, мивка. Това е една двойна кабина за гостите на Цар Борис. В тази кабина има всички удобства за пътуване. Имаме умивалник за топла и студена вода, имаме шкафче с огледало, за да се огледате и да се оправите. Имаме за пушачите запалка, подобна на сегашните леките автомобили. Един бутон се натиска, загрява, вадите и си палите цигарата. Да, 38 година. Това сега сте го сложили преди малко. Сме. Имаме и други удобства, за да се събудите бутушите, защото тогава сте ходили с бутуши. А когато през нощта ви се ходи до туалетна и не ви се ходи до другия край на вагона, имате и нощно гърне. Не. Нощно гърне и място за кръче. Жестоко. Ако има бебе пътуващо с влака, има люлка, бебешка, която се опъва отдолу и всички удобства за едно приятно пътуване. Въобще това е с класа, всички екстри. Да. Немско производство. Разкажете ни за материалите, които са използвани. Материалите са естествени. По това време всичко е било от най-висококачествени материали. Както видяхте, спалното бельо е запазено от тогава, възглавници, естествен фурнир, естествено дърво, няма пластмаса, тъй като не е имало тогава. И всичко е много добре запазено, много висококачествена изработка. Виждате таваните, орнаментите и всичко е в оригинален вид. Около 1 кубик с дърва са необходими, за да стане хубава жарава. След това лопати с въглища, за да може да потегли парния локомотив. Но това не е за барбекю, да се хапва с каричка, да се возиме на парна машина. И то истинска от 35-та година. Това е Корона Експрес. Ние сме в локомотива. Тръгваме. Тук седят тримата човека, които управляват този локомотив. Няма никаква видимост какво се случва отпред и може би се гледа отстрани и през прозорците, нали? Отстрани и през прозорчетата. Видимостта е много малка, вярно е, защото котел е отпред и е много дълъг, но през прозорчетата се гледат постоянно за сигнали, за преминаващи хора, ако има, за честотата на железния път, както го казват на железничарски език. Каква е сега ситуацията тук? Кое за какво е и как се действа? Кой какво прави? Сега локомотивният машинист управлява локомотива тук. Помощник машиниста, задълженията са му да гледа нивопоказателното стъкло, водата в котела и с инжекторите, като падне нивото, да качва вода. Това са двете спирачки на локомотива и на влак, автоматичната спирачка. Това е ръчага, с който потегля локомотива. На как потегля? Той се върти. Така, задава се проценти при тръгването и от тук с ръчага потегля локомотива. И се гледа... Значи това е гъста. Да, ръчага. Да, вкарва се пара в парните машини, те за да могат да задвижат колелата. Тия голямите колела. Като много работи тук трябва да се гледат. Парата в котела, което е много важно нещо, тя е ограничена са до 14 атмосфери. Там си има червена чертичка. След това трябва да следи да не изпусне парата, да мине над 14 атмосфери. Избиват, има два баланса отгоре. Нали, предпазители. И те избиват и вече отива в атмосферата. Нали, не разрешава по-голямо налягане. Как се спира с спирачките? Като започнеш да спираш, колко време е необходимо за да спре цялата композиция, съвсем да спре? Това вече в зависимост от скоростта. Това го казва спирачен път. Зависимост от скоростта. Дали ще се спре внезапно или... Може ли внезапно да се... Може внезапно в ситуации... Екстремни ситуации трябва да се спре внезапно. Иначе при спиране в гара плавно се спира. Отдалече се намалява скоростта до окончателното спиране. С кран машинист. Стигаме до частта с въглищата. Ето е лопатата, въглищата тук. Разбрахме, че има и котел с вода. Така, това е задната част на локомотива, се прикачва. Това е тендера отзад. Половината е водна част, другата е
Бункера за въглищата. И как така водата и въглищата са вътре и те въглищата плуват във водата? Не плуват. Те имат... долу е резервара с водата. Отгоре си има заварена ламарина, нали? Няма нищо общо, не влизат във водата. Това е резервар отдолу, долната част. А отгоре си е бункера за въглищата. Едно върху друго. И вече като намалеят въглищата, те по принцип от сътресения се свличат, но не се свличат всичките. И като трябва да се спре някъде за техническо обслужване в някоя гара, се качват хора и ги вътре, бутат. Прибутат ги, въглищата се прибутват. Значи това е най-гадната работа във влак. Не е най-гадната. Защо да е най-гадната? То бързо става това. Това не е най-гадната работа. Не е като по филмите, дето си гледал едни черни, мръсни хора, дето едва стоят на краката си. За черни ставаме, да, ние сме ставали много черни. Това е интересно. Как реагират хората, като видят някой за първи път всичко това? Значи интересът към моделизма е страхотен, но това не прави хората моделисти. Интересът към жирафа в зоопарка също е страхотен, но това не прави хората природозащитници, например. Човек се интересува до толкова, доколкото му е атрактивно и се забавлява. Има в България доста хора, които са моделисти, колекционери на ЖП модели, но не искат да членуват в клуб, което не ги прави по-малко моделисти. Ние плащаме членски внос, самоиздържаме се, имаме разходи, например наем, най-малкото, нали, с което започваме, но голяма част от парите отиват за купуване на материали и, разбира се, за пресъздаване на тези красоти, които вие виждате. С една дума за теб, какво е моделизма? Моделизма за мен е удоволствие преди всичко. Значи хобито е удоволствие. Хобито е разтоварваща, както се казва, дейност. Даже някъде бях чел, това не си го измислям честно. Бях чел, че по принцип хората, които са хобисти, каквито и да било хобисти, хората, които имат някакво хоби, живеели 7 години средно по-дълго. В интерес на истината това е приятен начин да си прекарваш свободното време. Разбира се, това те прави по-добър, това те прави по-отворен към хората, това те прави по-компромисен. Изобщо... Откъсвате от всичко гадно и смотано. Да, преодоляваш. Идваш тук и забравяш за всичко, нали? Несъмнено. Ясен Герасимов се казвам. Един от учредителите на клуба съм. Откакто се помня, от тогава се занимавам с влакчетата и с моделите. Искам да ви покажа този локомотив. Този локомотив е произведен за Вюртембергските железници през 1917 година с цел да тегли най-тежките им влакове. В случая тези 6 двигателни колоси са изключително голямо предизвикателство за инженерите, за проектантите на този локомотив, защото при парния локомотив завиването става... Тук нямаме завъртане на колелата, както при автомобила. Тук всички колела са лагерувани в главната рама и единственият начин да завива е, когато имаме ето този страничен разбег на колелата. Това е единственият начин да завива локомотива. Но тъй като те са ограничени от щангите, значи виждате, имаме един ред щанги, втори ред, трети ред щанги. Сложна е системата. Значи това нещо е за локомотивните конструктори, не на моделчетата, на истинските локомотиви, много голямо предизвикателство. И в действителност такива локомотиви с 6 двигателни колоси са много рядко и много малко разпространени в Германия, в Испания и в България.
Ето тук, това пък е втората серия на Български държавни железници с 6 двигателни колоси. Това пък е най-големият тендерен локомотив въобще в Европа. Най-мощният парен локомотив на БДЖ. Доставен на два пъти. Един път през 1931 година от Полша и втори път през 1943 година от Германия. Градски забивки продължават, а ние сме вече 46 години напред във времето. Така е, от 1938 година вече сме в ерата на социализма. Както виждаме, всичко е дървено, всичко е ръбасто и мирише на соц. Това е типичният стил на 70-те години. Направихте вече съпоставка между красивият вагон на Цар Борис с прекрасните дървени орнаменти и изчистеният дизайн на 70-те години. Вече тук материал е ПДЧ, гетенакс, пластмаса и, разбира се, бяла лумисцентна светлина. Тоест всичко фалшиво. Това е композицията на Тодор Живков, така е известна, нали? Тя е точно така известна, но на практика това е влак, който е собственост на българската държава и тогава е бил собственост на българската държава, а сега се експлоатира от БДЖ ЕАД. Това е конферентна стая. Не казвам зала, защото не е чак толкова голяма, но е много просторна. Тук са били много известни личности. Кажете някои. Ами тук всички гости на Тодор Живков и на правителството на Република България, правителствени делегации, които са били на посещение у нас. Сещам се за Ким Ир Сен, за Хелмут Кол, за Муамар Кадафи, за Брежнев, разбира се, и за много други лидери на европейски държави, които са ни гостували и са пътували с този влак като гости на нашето правителство. Какви са екстрите? Тук разбрахме, там има запалка, като в колите, най-различни, които се отварят, затварят. Тук май има климатици, доколкото аз знам. Ами, както виждате, дизайнът на мебелите е изключително изчистен, опростено, много удобен. Вагоните са в техническо отношение най-доброто, което е съществувало за този момент в Европа и у нас, а също и сега са на изключително високо техническо ниво. Вагоните са напълно климатизирани, оборудвани с бани, имаме автономност на вагона от една седмица, като зареждане с гориво, вода и кухня с хранителни продукти за приготвяне на храна. Изключително удобни са за пътуване и за работа. Всъщност този вагон върви в комплект с локомотив, който е вече нафтов, не е парен. Да, зависимост от железопътната линия, по която ще се движи влак, дали е електрифицирана или не. Ако е електрифицирана, се използва електрически локомотив, ако не е електрифицирана, се използва дизелов локомотив. Сега за горивото при дизеловите локомотиви се изчислява разходът на час работа, електровозите вече се съоръжават и с електромери, които мерят изразходваното количество електроенергия. И по този начин се отчита и разхода на енергия. Парните локомотиви, вече там наистина са тонове и знаете, едни хора казват се огняри, които с едни големи лопати хвърлят едно огромно количество въглища в пещта, за да се получи пара и така. Това парче ще правиме влакче. Не го вайн, докато не дигнеш бело флагче. Чупа стойки мъжи тичат пред каруцата. Ще има ли национал, бате ходя, питаш вулцата. На времето се занимавах с, не знам дали може така да се дефинира даже, с хип-хоп журналистика. Тоест работех в една медия, която вече няма,
Тя беше онлайн и също имаше и телевизионен ефир. Правихме хип-хоп предаване и интервюрахме всички хип-хоп изпълнители, които идваха в България. В това число Redman, Method Man, Ice Cube, Rayquan, много са. Кой е твой идол? Него Тошко му е идол. Всеки път, като се видя в огледалото и си казвам, ето го моя идол. Това е човека. Това е човека. Бейги рапър са жени от лесните. Цел живот мечтал да му се слуша песните. Имате ли си някакъв специалитет, когато сте на живо? Правите ли нещо тайно, нещо, което ви забавлява, нещо, което споделяте? Тайни ритуали винаги медитираме зад сцена. Не си говорите по една седмица? Да, как задължително. Какви са бъдещите проекти за всеки един от вас, защото музиката ви събира, ама всеки от вас си прави нещо различно все пак? Аз като цяло, отделно от работата ми с тях, си пея и с други изпълнители. Работи с едно момче в момента, Николай Иванов. Той е много талантлив и се надявам да стане така, че един ден хората да чуят нещата, които правим. Защото до сега на приятели и на познати, на които сме пуснали, са казали, че много ги харесват повече, може би и от мои предишни неща. И се радвам, че с всяко следващо нещо, което прави, има някаква градация и прави различни стилове, опитвам се и това ми е идеята за бъдеще. Преди творческите планове искам да кажа за миналите проекти. Парчета с Бати Сашо, с Камората, който се надявам най-накрая да го изкара албума. Боби от Светците, Момчетата от Казино. Бъдещи творчески планове ще каже Тошко. Бъдещи творчески планове до някъде са свързани пак с същите изпълнители, а има и нови изпълнители. В смисъл, работи се в момента. Влакът спря, обаче ние продължаваме, защото градски завивки трябва да има и следващата неделя. Те никога не спират, дори да продължават и пеша. Така че казваме аривидерчи, приятелчета. Чакай малко, забравих нещо. Предаването още не е свършило. Кавчетата. А сега е време да забравите. Къде се? Нищо. Не, трябва да вършиш. Аз съм на място на огня... Какъв беше, бе? Огняра, бе. То си е чист въглищар. Как работят, знаеш ли парните? С въглища? Не, има и мунки въртат ни кръци. И като им стане студено, ги пускат и не върват локомотивите. Добре, айде задай ми въпрос, като си толкова... Остроумен. Аз какво казах преди малко? Не са изпопадали, дерайлирали вагони. Да. Рали, Тумбумба започва време за малко музика. Не, пак. Аз вече помахах си. Ти махаш, ходиш, спираш.